В своеобразен кулинарен празник се превърна първото издание на празника на картофа в Чепеларе. Стотици гости, туристи, производители и дегустатори на традиционния за планинския регион Зеленчук събра картоф фестът в родопското градче. Организатори на картофената фиеста са община Чепеларе и Националната асоциация на картофопроизводителите в България. Местните домакини и хотелиери се бяха погрижили всички гости да опитат от вкусните родопски картофи. В кулинарната изложба бяха представени разнообразни специалитети от Чепеларе и съседните села. Цялата маса е приготвена от жителите на село Проглед и има родопски специалитети. Мисля, както традиционни рецепти от картофи, така и идеи съвременни. Картофен чипс. Това е. Там на онази маса са баниците на читалището от село Орехово. Имаше лазаня от село Малево, която свърши много бързо. И така, хората имат възможност да се насладят на приготвените ястия, родопски и на чепеларското гостоприемство. Много е вкусно, правила го е Красимира Маринова от Проглед. Ами аз по принцип обичам чипс, мъфина е хубав, въобще всичко е перфектно направено и като организация, и като кулинария, така да се каже. Така че с удоволствие ще дегустирам това, което с много любов и труд са постигнали тук. Виждам, че от село Проглед са хората. Просто удоволствие. Аз съм от Пловдив, пловдивчанин съм, но съм очарован тук от цялата обстановка, въобще от организацията, от всичко. И дано това да се стане една традиция, която да кажем всяка година да се прави, защото наистина хората имат нужда да се съберат, не само тук местните, въобще и гости на Чепеларе. Общо взето не са социални хората в момента, а такива мероприятия просто те карат да се чувстваш човек, българин и въобще да се чувстваш на местото си, да ти е приятно. А родопите винаги са заредени с много емоции, положителни емоции. Наистина е много приятно. Ами, ние си взехме, това е баница, разбрахме, родопска, картофено кюфте. Тук е някаква... Нещо като елхичка беше с чипи, развалихме, за което много се извиняваме на домакините. И това не разбрахме какво е. Картофена тенурка. Да. Едно като кюфтенци, баница, всичко е много вкусно. Всичко. От Проглед се постарахме всички домакини и представихме тази красива маса. Лично аз съм направила рошковци, пататник, палачинки от картофи пълнени с кайма. На изложението на картофопроизводителите пък бяха представени различни сортове картофи, а в сесийната зала на общината имаше конференция, на която картофопроизводителите споделиха опит и проблеми. Това са сортове райониране изцяло за родопите. От първа ранна група до късна разнообразието е доста голямо. Предлагат се 27-8 сорта внос от Холандия, но тези, които показваме, са основно райониране за нашия район. Вече в зависимост от предназначението, по-ранни за семепроизводство, по-късни за консумация. Изключително произвеждам само картофи от сорт Агрия. На всички сортове отглеждането като оскъпяване е едно и също според мен. Няма нищо особено, но еднакво с останалите сортове. В емблема на картофения празник се превърна пътейко, изработено от учениците от професионалната гимназия по селско и горско стопанство. На площада пък местните домакини разказваха на гостите как се прави вкусен родопски пататник. Традиционният пататник, който аз съм яла и продължава да го ям вкъщи,
когато няма търпение цялото семейство да изчакат в тиган да им го обръщам, намазвам тавата и го слагам в печката. Запича се от всякъде, като се отгоре стане кафя в пататника, слагам малко мазалце и от тая по-хубава рецепта няма. А този, който е в тигана, той е малко повече ресторантски вид. Най-малките пък имаха възможност да развихрят фантазията си в детска творителница. Ще се опитам да направя едно човече. Не знам. Боболечка, още една, както тази. Тези традиции някак се угаснаха в последно време. Залага се повече на IT технологиите, което според мен просто взима част от детството им. Амбициите на Родопската община са празника да се превърне в ежегодно събитие и да привлича все повече гости в Чепеларе. Тук традицията е от дълбините на времето, от годините. Хората, основният поминък в земеделието е картофопроизводството. И по този начин решихме да сложим началото на една традиция, която да се надгражда с всяка измината година, за да бъдем полезни на тези хора, които се занимават с този бранш. И като на празник имаше много весело настроение, за което се погрижиха самодейците и народният изпълнител Николай Славеев. Em si roja